Ам... Тук трябваше да е края на миналия епизод, ама е началото на този, защото просто шибания YouTube е много шибан. Твоята семка. Вижте се. Просто. Уоу. Няма да как да го обясним? Значи... клипа Пезеско го направих на 2 части. Трябваше да такова да кислея. YouTube не ми позволи. Се изнервих и направих друг епизод. Простичко е. Долу някъде. Ние имаме лък между другото. Лъкче, искаш ли лъкче? Ей ти лъкче. Ей ти още едно лъкче. Ей ти на тебе лъкче. Искам да ми давам лъкчета, бе, лъкчета. Да се приближа. На кой ще трябва да му дам лък? На никой може. Тук има много диаманти между другото. Е, там има още, натам. Вау, човек, толкова много диаманти. Добре да е. Да се качваме нагоре да видим дали всичко се изпекло и да ходим да правим къщичката. Защото YouTube е много широко. Но няма къде другата да качвам, искам си да прави тук канала като хората, така че да. Господе. Сигурно към края на март месец ще има по-дълги видео. Ходи надолу, бе, бе. Не. Ние сме дет. Вероятно. Или пък не. Бебе зомби чувам. Зомбита, момбита. Бягай. На главата ме. Коле ме направи нещо. 3 скелета по дяволите. Добре. Така. Ядем. И ходим се трепи. Ево ти ми, бе. Маля, колко се пича. Те повечето измрях. Поне през деня има много храна, която да яда. Уоу. Това тук не го видях. Явно има и втори вход към тази пещера, към който има доста по-хубави неща. Баш по-хубави, не ден, но да. Ясно, те наши явно днеска няма да спра да викат, че отсъпах полуфрените. То не се своето тъпи ми брат да спи, защото ме дразни вече. Бил ма чапа толкова се, че това не е нормално.
това беше другия епизод. Ще съм събрал нещата. Да, идвам!